Искам да изкажа благодарности към нашите партньори от WebEx.bg, които развиват канала ни, като предоставят студия, техника и реклама за предаването. WebEx.bg е дигитална агенция с голям опит в сферата на интернет рекламата и онлайн маркетинга, като разполага с топ специалисти от цял свят. Ако имате онлайн бизнес или идея за такъв, това са хората, към които да се обърнете. Сред многото услуги, които предлагат, има безплатни консултации и семинари относно онлайн маркетинга. WebEx.bg е дигиталната агенция с най-голямо портфолио от онлайн бизнес услуги в България. Разгледайте техния сайт на WebEx.bg. Здравейте, вие гледате Спорткаст. Подкастът, в който надникваме зад завеста на българския спорт. В разговор с бивши и настоящи спортисти, търсим формулата за успеха. Днес гостът ми е един от онези футболисти, които вдигат публиката на крака с отиграванията си. На неговата техника биха завидяли 90% от футболистите в А-група. Той е юноша на Марица Пловдив. Стига до професионалната А-група, където играе в отбора на Локомотив София. Преди да ви го представя, искам да ви пусна няколко негови клипа, за да разберат хората, които не го познават като име или не са гледали играта му, за какви качества става въпрос. Това е на Малки врати. Хората, които знаят футбол, разбират колко е трудно, когато не си наскоро да преминеш през играчите. А за тези от вас, които ще кажат на Малки врати, аз мога, нека да видим едно отиграване от А-група. Оп, няма го защитникът. Изключително е трудно да бъде преодолян играч едно на едно, професионален футболист, но това е едно от най-важните неща в съвременния футбол, защото отваря пространство за атаката и такива футболисти са изключително важни, ценени и скъпо платени, разбира се. И тук е момента вече да ви представя моя гост, Антонио Цанков. Добре дошъл. Добре заварил. Имаме много за какво да говорим. Най-вече главното от днешният подкаст ще е защо футболисти с такъв талант не играят в А-група, не играят в чужбина. Но нека да преминем плавно през кариерата ти. Започваш като юноша на Марица Пловдив. Как става? Как реши да тренираш? Запалих се по футбола първо от баща ми. Всъщност дядо ми едно време шил топки и обувки в Марица. Съответно и баща ми, нали, почнал да тренира в Марица, играл в мъжки отбор, играл в Б-група професионално. На 16 години играл даже титуляр в Б-група и съответно той го предава на мене, нали, и аз ме записаха да тренирам 7 годишен в Марица. И така стеха обстоятелствата, че преминах почти през всички гарнитури. С лека пауза имах, понеже заминах за Гърция. И след това пак се върнах в Марица и така. Заминаваш за Гърция на каква възраст? В Гърция заминах втори клас, значи на 7-8 години. Втори клас. Там условията по-добри ли бяха от тези в Марица? Точно там на острова, дето живеех аз, не. Там беше с гория. Не, че ние, нали, на английската с Марица тренирахме уникален терен, ама все пак беше поне трева. Да. И ти там с нов език, нови съотборници. Успяваш ли да се адаптираш? Да. В смисъл записаха ме да уча още от първи. Трябваше да съм трети клас там. И понеже не знаех езика, изобщо нищо не знаех за какво става въпрос. Нито азбука. И ме върнаха в първи клас. В смисъл, значи бях 2 години по-малките от мен. И съответно, колкото по-малък си, нали, по-бързо научаваш езика. И после вече го научих перфектно. И колко време играеш там? Там бях от 97-ма до 2003-та. А през този период, доколкото знам, минаваш в частна школа. Как се случва това? Значи там тренирах на острова, понеже нашите живееха постоянно, нали, смисъл, те там си работиха и живеехме постоянно, не само лятото, понеже има туризъм. Бяхме си постоянно и, нали, след това
треньор, нали, нагледаше там, което имаше като скаут и реши да наземе мен и едно друго момче и да закара в Солун. В смисъл, уреди квартира, апартамент, нали, плати такса в частна академия, която... Той е платил за вас? Да, плати за двама ни годишна такса, понеже тази школа, нали, изпраща футболисти из цяла Гърция. И съответно заминахме, ама аз тогава бях много малък, аз тогава бях на 13 години, а другото момче беше на 14. И още в началото, като отидах, нали, нещо, стана ми някакво тягостно такова, в смисъл, исках си в България или пък там на острова, да си бях свикнал. Не усети, че това е един шанс, един вид за по-добри условия, по-добри треньори, предполагам, всичко е било усетих, на по-добро ниво. Всички ми казваха, нали, че това е най-добрата школа в частна академия в Гърция. Обаче тогава, смисъл, нещо меланхолично ми ставаше. Такова. Малък бях, нямах психика и не издържах. Стоях 2-3 седмици и всяка вечер плачех, исках да си хода. Там майка ми звънеше, един друг треньор ми звънеше да оставам. Обаче, нали, последствие човека, където беше платил за нас, вика, няма смисъл да стоиш, нали, смисъл, като ти е тежко, зорлен, не става работата. И оттам се прибрах в България, защото баща ми се беше прибрал вече. А примерно, извиня, че те прекъсвам, ако сега си в тази ситуация, би ли останал? Със сигурност бих останал, да. Със сигурност, защото другото момче, което бяхме заедно, аз, нали, като си тръгнах оттам, го оставих и той остана. И свикнава момчето и стигна до втори отбор на Олимпиакос. Аз мисля, нали, и аз имах доста добри качества. Да. Нима я превъзхождал с нещо. Да. Така да го кажа. Значи, може би да кажем на младите спортисти да сграбчат шансовете, които им се дават, да стискат зъби. Няма какво да... Точно. Не става. Лесното няма как да стане. Иска се силна психика. И това според мен е един от големите проблеми на българските футболисти. Смисъл, трябва да се обърне повече внимание на психиката, на настройката, за това да се бориш повече за това, което искаш, да си отдаден изцяло, а не просто да викаш, искам да стана футболист. Защото и аз тогава примерно съм си мислил, че живея за футбола и съм отдаден, обаче сега като върна лентата назад, си казвам, можеш да направя още повече неща. Разбираш? И това е доста болезнено. В смисъл, болката от това да знаеш, че си мога да дадеш много повече, но не си го направил, е по-зле от това да се напъниш и да постигнеш някакви цели и да работиш. Усещал си върха, че мога да стигнеш. Да, и оттам, нали, смисъл, аз се прибрах в България, баща ми даже ми звънеше по телефона. А, той понеже, нали, е бил със Стоичков, били са най-добри приятели, играли са заедно в един набор. Треньорът ми е бил... В Марица? Да, в Марица. Огнян Атанасов. Огито им е бил треньор и тогава ми звънеше и вика, ала тук ще запиша, нали, при бат Оги, ще направи футболист. Защото всички знаем за какво става въпрос, бат Оги, нали? Абсолютно. От най-големият дърводелец мой да направи уникален техничар. И аз тогава малък и баща ми беше моя идол и такъв слушал го, какво да прави и си тръгнах. Може би и това повлия, нали, да ни остана там да стисна зъби. И се върнах и отидахме, помня, на английската, на Алати там тренираха. Той имаше тогава сигурно 20 набора. Беше като празник там. И отидохме, нали, баща ми говори с батоги, нали, му обяснява, тук моя малки, нали, се прибираме за постоянно, да го запишем, да го тренираш. Той вика ми, да го запишем, викам, аз тренирам 9-1, пък аз съм 9-0. Шанс. Вика, ето го, вика, е там, вика треньора на 9-0, Иван Петров, чекиста, и отидахме и смисъл почнах там. А ти вече на колко години си, това когато се случва? Еми това беше 2003-та, лятото. 13 годишен. Да. А добре, а ти тази техника, която я показахме, как е придоби? Как реши изобщо да е... Еми то това става с времето, с практика. Аз едно време, примерно като живеехме в Гърция, защото нашите, нали, там си работиха и там си живеехме. Постоянно с тренировки пред блока, там бяхме на квартири, редял съм капачки до 2 часа през нощта. Ти не виждаш за какво става, просто не виждаш пътя, ама рида капачки и правя слаломи, правя дрибали. Представям си, че примерно има реален противник срещу мен, разбираш? Да. Представям си как примерно той прави движение да ми вземе топката и аз как правя движение да го изложа и така. Часове? Хиляди. Разбира се. Това си мисля сега, защото си говорих с друг познат, който
всички знаем, че в момента тренират по час и половина. Просто в школите и след това никой не тренира допълнително. Няма как да стане така. Няма как да стане. Добре, връща се при чекиста, който от там до докато влезеш в мъжкия футбол, ти е треньор. Да. Какъв треньор беше той? Как се справи? Помогна ли ти с развитието ти? Само да извинявам, че те прекъсвам да вметна нещо, понеже каза много интересно нещо си. И ще се върна пак, нали, към Марица. Това, което казваш, нали, че един час и половина тренира днешно време футболист, е много важно, защото аз мисля, че това е една от основните причини вече да няма чак такива големи таланти, каквито имало едно време. Има, пак има, със сигурност, но едно време, примерно старата школа, както се каза, гледаме, примерно Петю Зехтински, Динко Дименджиев, Христо Бонев, да не изреждам сега, че ще идат забрано. Те хората са ходили, защото са гледали, все едно са отивали на театър, те са били магьосници. И това са били много. Сега, примерно, отиваш примерно на стадион и гледаш, чакаш Тошко Неделев, примерно, да направи нещо красиво. И, нали, той го прави. Един човек. Обаче само един човек, примерно. Отделен въпрос е, че е пълно с чуженци, но тогава е имало маса от футболисти, които са били магьосници. Докато сега, примерно, са единици. И това е една от причините, според мен, които е, е, че тогава, примерно, футболистите са играли в махалата, играли са в училището. Играли са пред блока, играли са чешмишка, ударили са топката в стената. Сега аз отивам в махалата ми, дето преди беше Лудница. Даже аз като закъснех да ида в училището и аз влизам от задния вход и чувам, че топката още са тупа и играят. И сърцето ми са пръсни, така. Тичаш. Така, моля, закъснях, няма да има място за мен. Трябва да чакам. Така е. И аз сега отивам през училището, няма джанджун, няма един човек. Или има един-двама и стоят и цъкат на телефоните. Та сега тренират час и половина, тогава са тренирали по 8 часа на ден. И като го вметнем това, го разпределим в годините, примерно период от 5-10-15 години, кой ще стане по-добър? Той да тренира по 1 час на ден или той да тренира 8 часа на ден? Абсолютно. И затова спада и нивото. Като каза за училището, имам интересна история. Позната на майка ми е била съседка на Стоичков. И ми е казвала, Стоичков, всеки ден в училището, до вечерта с една парцалена топка, оправи рита, рит, всеки път, всеки път. Еми, нормално, това едно време, не само той е бил така, доста са били така. Дори и аз фанах такова време, дето, примерно, матча се играе до тъмно, примерно, вие не се виждате, но играйте, докато на тоя стопката майка му ни го извика и да сгъваме. И така. Добре. Връщам се към това, което каза, нали, за при Иван Петров чекиста. Да, почнах при него. Тогава бяхме много деца, сигурно 30 деца имаше. Даже имахме 3 състава. На 14 и като играехме контроли, играехме първи състав, титулярите, после второто по време другите, примерно резервите и трети вече тия, дето трябва да работят повече. Да. И бяхме футболна паралелка. В смисъл, учихме в Димитър Димов. И бяхме само момчета в класа. А това, че е футболна паралелка, помага ли по някакъв начин? Еми, да, помага за оценките си. Да. Защото сега не съм чул, че да има футболни паралелки. Няма, май, аз вече не, няма. Не съм чул, аз не знам. Не знам. Добре. Може би трябва пак да го върнат, знам ли. Ти, аз те питах дали чекист ти е помогнал като футболист да се развиеш. Защото, примерно, аз, моят треньор, слабо ми е помогнал в Локомотив, даже ми е навредил с някои неща, които не е знаел. За физическа тренировка, примерно, когато най-карал да дигаме по-тежки тежести в години, в които не трябва да се прави. Защото тогава много треньори отбиваха номера един вид. И е много важно какъв треньор ще попаднеш. В смисъл, това според мен може да те изстреля, може да те спре. Да, много. Как ти повлия чекиста? Много важно. Еми, чекиста като цяло беше добър треньор. В смисъл, беше отдаден, нали? Живееше за нас. Но това, което казваш, нали, че някой отбиват номера, аз мисля, че пак ще засегна една тема, в смисъл ще я вмъкна, че според мен трябва да се дигнат заплатите на треньорите, за да може един треньор да е изцяло даден на тази работа. Защото виждаме, че примерно с една заплата повечето треньори не могат да издържат семейство. Съответно, те трябва да ходят да бачкат друга работа. Разбираш, основна. Примерно той бачка завода. Примерно ти казвам. Бачка завода 8 часа, ма една главата му изпушила. И после отида да тренира децата, колкото все едно
да отбие номера, защото ти не си пълноценен. А примерно в чужбина да вземем някакви страни, не знам, аз какви, Холандия или Белгия или където и да било, примерно този човек взима една заплата, с която може да се издържа семейството. И съответно той живее за този отбор, прибира се от тях и мисли за състава, как да не нареди, не да мисли за в завода машината как трябва да го прави и какво да прави. Тук е като допълнителен доход. Да, да, бонус, точно да. Бонус. И това е една от причините, примерно, да не са от толкова дадени. Да, сега има интернет, нали, ще отвориш тренировка Man City тренинг, ала-бала, и правиш същата, ама не е същото. Mm-hmm. И това според мен също трябва да се промени в Абсолютно. Българския футбол. За другите неща да ни говорим, но виждам, че тази тема не се засяга, разбираш? А това е много важно. Добре, да стигаме до професионалния футбол вече, в смисъл в мъжкия футбол искам да кажа. Правиш тая крачка, как става? Ами, аз нали се върнах от Гърция, вече почнах си, нали, там 6 години бяхме с Иван Петров чекиста. Имахме много успехи. Винаги сме били първи или втори в Пловдив. Със сигурност, да не кажа, че не винаги сме били първи, но бяхме в основните отбори. Републиканско играхме, станахме втори в България, отделно купа на България, колко пъти сме излизали от Пловдив. Но с Иван Петров, нали, най-така запомнящия се ни успех беше за републиканското срещу Левски. Финал в Ловеч играхме и тогава те имаха Боян Табаков. В смисъл беше звезда тогава. Беше. Да, в смисъл беше нещо като, нали, като Валери Божинов, да кажем. Още да. От малък, нали, почнаха да се говори за него. И паднахме 1-0, даже мисля, че той тогава вкара гол, паднахме 1-0 от тях. Съответно станахме втори и така минаха колко? 6-7 години. И ние вече, нали, след това станахме на 17 години. В смисъл на 16-17 вече, нали, се вижда кой ще играе, ще почна да го викат в мъжки отбор, кой спира. И мен почнаха да ме викат. Значи, първият път, когато ме викна, беше Николай Киров Белия. Той ме викна на 16 години и половина, да речем. Те играеха в Б група, тогава имаше много силен отбор. И ме взимаше в групата, в смисъл да почна да свикна с големите. В Б група, да. Значи ти на 16 години няма как да подпишеш професионален договор, просто да викат да играеш. Не, просто, нали, да попиеш от по-големите, нали, да свикваш вече. Атмосферата да усетиш. Да, да се адаптираш. И съответно взимаш има, нали, някои мачове в групата, но не съм почвал, нали, да играя. И след като не играеш, нали, на другия ден ходиш с юношите. Да. С твоя си набор. И играеш за тях. А това дава ли ти самочувствие? О, със сигурност. Много ясно, да. Това е ключово. Мислиш ли, на крачка съм да пробия? Със сигурност, съвсем друго е, да. Дава ти увереност, пък футбола за мен едно от 90% от материята е увереност, самочувствие. Ако може да имаш уникални качества, да си феноменален талант, ако си потиснат, притеснен, да викаш, а сега ма гледат, дали ще спра топката, дали ще играят добре, какво ли говорят за мен, и ти си скован и не си себе си. Ти може да имаш уникални качества, но не може да ги покажеш. Има друго обаче, че когато това самочувствие се обърне в самозаблуда и арогантност, примерно някой си казва, о, мен ма взимат в мъжете вече, кой съм аз, нали? И от тази точка може да неглижират тренировки. И разбираш как таланти се губят. Има го и това, ама предпочитам да ти кажа това, отколкото другото. Защото обвинявам и себе си, че нямах нужното самочувствие, увереност, разбираш. Mm-hmm. Аз, ако мога да помогна с нещо на моите, да предам нещо на футбола, защото аз бях и треньор, но някакси не усещах, че това е моето. Но ако мога да предам нещо на младите, нещо от моя опит, искам да предам това, че трябва да си уверен, трябва да имаш самочувствие. Защото това го отчитам като грешка за моята кариера, че един мач правих уникални неща. Примерно аз играх в Раковски, в В група с Краси Манов. Той е треньор в Левски Карлово, известно име. Еми, ние играехме в В група, аз единия мач правил уникални... Не, там играех постоянно, нали, но в други отбори, примерно, имал случаи, правил уникални неща, невиждани, примерно, в футбола с топката, защото бях, нали, техничен. А следващия мач не имал спра топката.
Притеснявам се, скован съм. Разбираш? Да. И ни показвам това, което мога. След това по-другия мач, примерно, пак играя силно. Разбираш? Нямах постоянство. И това всичко идва от главата, от мисленето. И това бих искал да предам на по-младите. Как трябва да се настроиш, как трябва да си уверен, как трябва да мислиш. Защото мозъкът е като фабрика. Каквото мислиш, това възпроизвеждаш. Ако ти мислиш, о, сега ще ми отскочи топката, няма да мога да я спра, или то финче го направиш с пъна, да. Познай какво ще стане. Да. Точно това ще стане. И сега, като го казваш, сещам също и колко е важна работата на треньора, защото треньора може да те окуражи, да. Когато примерно ти не винаги ще мине финта, нали? Но ако не мине финта и треньора ти викне, гледай го това какво прави, примерно, престани се, простоти, ти наистина другия път ще си налееш гипса. Да, да. Обаче ако ти каже, браво моето момче, опитай пак, другия път ще стане, нали? Точно така. Защото все пак един 13 годишен, 12 годишен, колкото и самочувствие да има, то е плаващо, нали? Да, със сигурност. Има ги. Ми, това зависи от треньора. Аз съм имал такъв треньор. Примерно, бил съм, сега да не споменавам име, че даже е бил в националния отбор. И ми е бил треньор. В смисъл, националния отбор на мъжете е бил треньор. Но някакси тогава така стех обстоятелствата, че просто, в смисъл, всеки треньор си има различни, да, различни харесвания и се харесва различен футболист. Мен точно това не ма клепши много. И съответно, постоянно ми коментираш и отиграването, разбираш? Да, ужас. И аз в един момент ти казвам, не само, че не играех, даже не ма взимаш и в групата. И отделно на тренировка ходих без желания човек. В смисъл, аз не исках да ходя на тренировка, разбираш? Ходих все едно отивам да копам домати. Много зле бях. Бях натварен психически. И отделно, като ми се даде топката, аз примерно правя неадекватни работи за мен, разбираш? Това не съм аз. Да. Ставаш друг човек. Да. И ставаш скован. И просто не си себе си. И това е, според мен, трябва да си много силен психически, за да го преодолееш това. Другия вариант е смениш отбора. Абсолютно. Добре. Правиш дебют вече за Марица. Разкажи там как се случи. Не знам, че си имал контузия тежка. Да, много тежка. Още когато, нали, ма виха в мъжете на Марица и играех и за моя набор, нали? И не знам от претоварване на какво беше, играехме един мач в Катуница с моя набор и както си върва и си вода топката и без никой да има около мен, коляното ми подаде и излезна навънка навътре и като изпука, уникална болка, паднах. И оттам много взе, на думи са коляното, по доктори, работи, обикаляне, всеки дава различно мнение, разтегнати връзки, друг вика, нищо си няма. И съответно, нали, аз слагам лед, някакви такива обикновени работи и то спадна от тока и почна да си играя пак. Обаче коляното ми беше много лабаво такова, в смисъл, после като почнах, нали, да тренирам сериозно, като направя рязко движение да стъпа до там и да се обърна, примерно, да. Рязко, коляното ми излизаше и ми правеше чекмидже и уникална болка и пак почина малко и пак така. И аз викам, какво става тук, това не е нормално майна. И почнах да играя със страх, разбираш. И съответно по това време Иван Петров Чекист, нали, дето ми беше треньор на в юношите, съответно стана треньор на мъжете в Б група. Да. И, нали, аз бях един от най-перспективните. Той те познава качеството ти. Да, със сигурност. И съответно почнах да ме налага. Да. Обаче аз тогава игра, принудава ми се уникален шанс, обаче мен коляното ми е леш, аз игра с един крак. А теб цялата ти игра е базирана на рязка смяна, финтове? Да, основно на това, да. И като играех, нали, примерно се притеснявах да не ми излее пак коляното и съответно аз не съм себе си. Не мога да покажа. И играех трагедия, не знам. То е, и след това отбора, нали, не вървеше добре, мисля, че изпадна. И го освободиха. И после аз, нали, продължих да играя и за юношите и един матч играехме с юношите. И пак така ми излезе на коляното и тогава беше дошъл този треньор, дето ме прати в Гърция, в частната академия, на гости. И тогава видя, че коляното ми излезе пак така и вика, това не е нормално, нали? Смисъл, това е проблем, трябва да идиш в София, нали? Тогава назначихме част при Тони Георгиев, доцент Тони Георгиев. И той само като ми фана коляното, е така ми направи и вика, вставай, вика, за операция си. И чак тогава погледна, нали, резонанса. И направих операция, какво да правя. А ти колко време игра така? Една година и половина играх с късани връзки. Значи, трагедия. Може със сигурност да кажем, това е
нещо, което също младите футболисти трябва да, да си отбележат. Има ли проблем, нали, да ни, ако се не се чувстват на 100% физически, да търсят решение, нали, на този проблем веднага? Не при специалист, Специалист, да. Фелшери много и всеки ще ти даде акъл, слагай лед, слагай ориз и не знам си какво, и гьозум. Добре. И все пак правиш си операция, минава, оправяш се, възстановяваш се, играеш ли вече на пълния ти капацитет? Да, направих операция и почнах да игра на 8 месец. Имах официален матч, пак в Марица. Ще излъжа, група ли беше, не си спомням точно. Но не бях себе си. В смисъл, трябва време, период от време. Сега предни кръстни връзки и менискус не е лека контузия. И постепенно, нали, почнах. Отбора беше в В група. Беше Манол Георгиев треньор тогава. Отбора беше много силен, между другото, за В група. Имаше известни футболисти за пловдивския футбол и съответно тогава нещо стана, не знам, аз не се чувствах добре. Нашите ме поканиха пак да се върна в Гърция на острова и отидох, отидох да пробвам да игра футбол там. Да. На аматьорско ниво, по-слаби отбори, но пък заплащането беше много добро. В смисъл, аз тогава в Марица взимах, дори с договор взимах 320 лева. Половината взимаш на първо число, другата половина на 15-то число, нещо като аванс. И отидох в пета лига в Гърция, там на моят остров, и взимах 900 евро. Пета лига, все едно бел кръжа. Какво правим? В България взимаш колкото в А-група заплата. И отбора имаше амбиции там да влиза в четвърта. И влезнах. Влезнахме, нали, обаче нямах право да играя там. В смисъл, някакви правила такива имаше за чуженци. Трябва 2 години си бил в отбора, някакви такива. И стоях един полусезон там и пак се върнах в България. Тогава съответно Марица нещо, Рангел Берберов се отказа от отбора, Бог да го прости. Един от най-добрите президенти, които съм виждал на Марица. Нищо против, нали, този и то в момента, който е Христо Христов, е перфектен. Но и Рангел Берберов беше много добър и даде много на, на пловдивския футбол. Тогава отказа се от отбора, не помня какво стана и смисъл отбора приключи. И с Ляса с Раковски. Да. И тогава много футболисти отидохме от, от Марица в Раковски. Раковски са тогава в коя група? Във В група. Във В група, да. И направихме уникален отбор. Тогава Краси Манов беше там начело като организация, треньор и направи уникален колектив. Даже смея да кажа, че това... Като играеш футбол, имаш... Примерно да речем, че играеш 20 години футбол. Да, примерно. Да. От тия 20 години имаш примерно около 2-3 години, които изпитваш наистина удоволствие, смисъл от играта, от колектива, от това как ти се представяш. Разбираш? Mm-hmm. Другото през повечето време е контузии, които хора, обикновените хора, примерно дето не са футболисти, това не го виждат. Това, че не играеш, без пари, че е... Разбираш, много са нещата. Така че това беше периода, в който изпитвах голямо удоволствие. Не само аз и с хората, с които играхме, а те играха голям футбол. Играх тогава, имаше в отбора имена като Стефан Учиков. Той има 300 мача за А-група. Да. Биш футболист на Ботев, Нетко Миленов. Доказани имена, дето са играли в Ботев, в А-група. И казва, че примерно тогава им беше най-хубия период. Нищо, че в В-група. Да. Но тогава с лекота ставахме първи, даже два пъти. В смисъл, станахме първи и влезнахме в Б-група. И съответно тогава, нали, дойде Цветан Василев и наля много пари в Ботев. Съответно, те трябваше да имат, нали, втори отбор. Да, тогава взеха Раковски. Да си пращат, нали, моите футболисти да се обиграват. Тогава на изгониха 12 човека от Раковски, а ние вкарахме отбора. И аз тогава рухнах. Не знаех на къде да фана. Ти в Б-група нямаш ли агент? Тогава ме запознаха с един менеджер, Михаил Михайлов, известно име. Той силна фигура беше в Лок София. Близък човек на Гигов. Сериозен човек. Но тогава не работихме заедно. В смисъл, аз трябваше да се докажа, разбираш. Да. И съответно тогава, когато ме освободиха от Раковски,
ми се обади Васко Кръстев, понеже той беше треньор и ме препоръча да ида в Видима Раковски, Севлиево. Да. И аз тогава, какво да правя? Викам, нямам избор, какво да правя? Ти къде ти кажеш, отиваш? Да. Само да играеш в футбол. Абсолютно. Това е, гониш си мечтата и правиш всичко за футбол. Без паричие, Силистра, Видин, обикаляш. И фанах рейса и отидох във Видин, а той един сняг, зимата. Като влезнах там, една прешипка ли, откъде влизнахме, гледам града, уникален сняг. Отивам на стадиона, събляхме се, то не може да се тренира. И един сняг до колинета и треньора викаше, ще бягаме, сухо бягане и в снега газиш. И след тренировката вика, искам да останеш. Това са пробите. Да, да. Минах тестовете в снега и аз съответно там имах един познат, нали, Иван Микиков, известно им играл в ЦСКА и той. Вика, какво правиш тук? В смисъл, няма ни пари, отбора зле. И аз нещо не ми хареса обстановката. Служиха на там в някакви общежития, нещо като училища, стаи. Викам, тук работа не е добре. Викам, аз си хода. И тогава пак ми звъни Васо Кръстев. И аз му казах, нали, че се прибирам вечерта и на другия ден. И той вика, утре заминаваш за Локо София. И аз такъв, аз не мога повярвам, аз не знам какво става. Викам, как така, Локо София? Отиваш, вика, на проби, вика. И аз на следващия ден, вместо фана рейса за Пловдив със сакчето да се прибира, фанах за София. Какъв обрат? Да. Да, изобщо не знаеш какво може да стане. Може да се обърне нещата точно в обратната посока. И отидах и бях две седмици на проби там. Тренирахме сериозно там. Големи имена. Аз ги гледам е така. Уникални имена. Какво да изрежам аз? Марчо Давчев, Кристиан Добрев, Маркиниус, Евертон Джилио Том, Митко там, Илиев, Мечо Телкийски, Атанас Бурносузов, Митко Илиев, не знам, много, Крумби Бишков, Бранимир Костадинов, Тошко Христов. В смисъл, панира ли та да си кажеш, какво правя тук с тея? Или как? Еми не, мотивирам, просто аз тогава бях в така ситуация, че си викам, няма накъде, или сега, или никога, ако не, ще дам всичко от себе си на тия проби, ако не стане, приключвам, не знам, ще ходя да копам или какво ще правя. Се ориентирам към нещо друго. И си казах, че ще дам всичко от себе си и какво стане. Да. И две седмици имаше проби. И, нали, тренирахме, обаче те заминаваха за Анталия, за лагер. И тогава помощник, кондиционният треньор ми вика, ай, Тони, защото имаше контрол с Сливнишки герой. Там в Сливнишки герой не помня къде беше. И ми вика, ай, Тони, тоя мач, нали, ще стане ясно дали ще пътуваш с нас и аз сърцето ще ми се пръсне, така, еуфория голяма. Mm-hmm. Или сега, или никога. И викам, ще дам всичко от себе си. И кокала ми вика, може да играеш, вика, вътрешен. И аз викам, и по принцип играя външен. Ще играеш, вика, вътре с Марчо. С Марчо Давчев. И той, Батмара вече, нали, беше към края на славната си кариера. И почна мача, нали, аз вътрешен и викам, тук няма стане с техника. Аз, нали, съм такъв тип футболист, викам, тук няма стане тази работа с техника, тук трябва яко шпагати, борба, тичане, да покажи желание. Да. И като почна да фърча и ни шпагати, тя топката отива в тъча, аз правя шпагат, да покажа желание. Примерно, и тичам от едната страна, от другата, викам, бат Мара, почива, аз ще ида. И след мача, нали, стана ясно, нали, че ще ма вземат за Анталия. Съответно, нали, ще подпиша и уникално щастие. Вече, нали, подписах, когато бях в Анталия бяхме. Тогава бях на тъкмо на 7 ставах на 23 години. Вече, нали, ставаш свободен агент. Няма нужда да се плащат пари за тебе. И подписах в Анталия и бях най-щастливия човек на света. В смисъл, една мечтата се сбъдва и... Но въпрос е от там насетне какво правиш. А подписваш договор, ти си ми е донесъл тук професионален договор за първи път. Как става? Викат те в някаква канцелария, дават ти един лист и ти, понеже си... Да, еми как става? Викат те в лобито и подписвай се тук и въобще не гледаш колко пари, какво ще аз... Ако ми даваха някакви пари да преживявам там, да се храна, пак ще аз съгласа. Абсолютно, това е шанс. Шанс? Няма значение. Въобще не гледаш какво пиши, подписваш се и... И отиваш да се радваш стаята и така. Подписваш договор за колко години?
Ми за 3 години подписах тогава. Да. Първият ми с Марица професионален договор беше за 5 години. Нали, съответно там го правиха с 5 нарочно, ако нали, нещо някой те иска, да могат да вземат трансферна сума. В Лок София 3 години. И как се развиват след това нещата? Успяваш ли да се наложиш в Лок София? Ами да, въпреки че имаше уникални имена, както ти изредих, аз извинявам се, нали, за някой, ако го обида и съм го забравил, това имаше големи имена. Това са големи доказани футболисти от старата школа, които аз имам уникално уважение към тях и съм горд, че съм играл с такива хора. Някои от тях даже са играли Шампионска лига. И въпреки това, нали, Кокава, смисъл, виждаше нещо в мен и ме пускаше всеки матч първа резерва. А пък някои от тия имена да ги оставиш да не влезнат в игра, да, в смисъл, удря по егото им, разбираш. Но въпреки това той ме пускаше. И даваше ми шанс. Аз гледах да давам най-доброто от себе си, но пак някакси не се чувствах аз най-добрия, разбираш. Може би това е една от болките ми като футболист, че не играх в отбор с по-малко изявени футболисти. Аз да съм звездата, разбираш? Да. Защото тогава аз бях най-малкия. Аз бях на 23 години. Най-неизявения. И работиш с друго самочувствие по този начин, но нали, това не е оправдание в никакъв случай. Но ме пускаше. И даже имаш и два мача му пускаше титуляри. На втория мач с любимец играхме, паднахме една и си чупих ръката. Втори мач и тогава играх доста добре. Даже тогава да знам нещо. Нещо имаше някакви неща извън терена. Ага. Нали, беше ясно, че да, ако нали, не бием, ще го освободят ли нещо такова. И аз, мен никой не ма брои за жив, нали? Аз играя титуляр, майде, никой нищо не ми казва, обаче усещаш, че нещо, футболист се крият, уши иска, примерно някой, пък за човека, усещаш. Да. Дай ми, той зад него. Абсолютно. И аз нищо играх добре, нали, горе-долу. И паднах си, чупих ръката. И оттам веднага в Пирогов. И не помня тогава какво стана, паднахме или какво стана, не можахме да бием. И го освободиха. Кокала го няма вече. И той ми звънна в болница човека веднага след това. Въпреки че главата му е пушила сигурно в този матч, ама звънна ми. Прояви уважение, нали, да ме пита как съм, какво съм и така. Викам, бате му, викам, какво става този матч? Викам, нещо. Викам, все едно някои се крият майна. Какво стана? И той вика, знам много добре, вика. И ми обяснява. И така. И смисъл, те го махнаха, нали. Аз после почна да се възстановявам. И възстановявах се месец и половина. Те съответно тогава Стефан Генов, да, друго известно име като треньор, дойде с помощник Краси Манов, който ми беше, нали, треньор в Раковски преди това. И, нали, смисъл, той знаеше, нали, Стефан Генов, че съм контузен, нали, прояви разбиране лека по лека, нали, да ми помогне да влезна във форма. Но тогава вече си беше натъкмил състава и не ми даваше много шанс. В смисъл, играех, нали, като резерва, примерно срещу по-слаби отбор. Даже е това един от тези мачове, срещу тогава Пиринготс Делчев. И, нали, пускаш има, обаче си залагаше на... Тогава имахме чужденци, пак. Да. Болна тема. Имахме 11 чужденци. 11 чужденци имахме в отбора, аз съм ги броял лично. И съответно залагаше на един от чужденците на моето място. После какво стана? В смисъл, отбора, нали, дойде друг треньор, Васев. И съответно тогава Васев, нали, си имаше други разбирания. Докара си Влади Романов. Той винаги си го взима това момче, е добър футболист. И ми каза, нали, че няма да разчита на мен като основен футболист, но да се стоя в отбора. Смисъл, нали, когато... Още в началото ли? Още в началото, да. Без да те е видял, без нищо. Да. Още в началото. То става ясно, обаждат се и ти казва. Така и така, примерно, няма си ми първа опция, защото си има човек, смисъл, да, има си симпатия към друг футболист. И аз бях окей, но ви казва, нали, ако искаш може да стоиш, нали, в отбора няма кой да те гони и така нататък. Когато, нали, се наложи, влизаш и играеш. И тогава Кока беше станал треньор на Лок Пловдив. Емил Велев стана треньор и ми звъни.
Съответно, преди това забравя да ти кажа, че един от големите ми шансове, които така и не се осъществиха, Кокъла му беше викал в... още като го махнаха няколко месеца след това, ми се обади и беше казал, че му уреди в Израел, във втора лига, защото вече беше пратил футболист там. Миро Антонов, мисля, че беше, и Антонио Павлов в Чалето бяха там и ми каза, нали, че ще ме прати там. И аз вече, нали, на всеки един футболист целта му трябва да, да играе в чужбина, в смисъл и да расте, не в България. Примерно в България какво ще правиш? Само ще преживяваш. Да. Е, освен ако не си в първите три отбора на класирането, нали, да... Но тогава исках много да замина в Израел и мавика в тях, подписах някакви договори, нали, като менеджер, паспорти, билети. И аз чакам, чакам и нищо не стана. И аз не смея да питам, аз кой съм? Не е станало, не е станало. И от тогава не знам какво стана, що пропадна тази работа и не отидах в Израел. Добре, Кокъла, как ми разправиш, звучи доста стабилен. Много. Нещо, разкажи нещо за него, какъв е като човек, като... Да. Еми, Кокъла е голяма фигура. В смисъл, това е за мен един от най-емблематичните треньори в българския футбол. Доказано име, но той има уникална харизма, този човек. В смисъл, дори доказани имена стоят примерно и гледате така, имат респект от него, разреш. Има уникалната дарба, дето примерно, той е влизал в събликаването, примерно, всяка тренировка влиза в събликаването и 15 минути преди тренировката, примерно, влиза и създава обстановка, разбираш, смисъл, атмосфера, почва нещо с някой да се базика и става смешно, да. Забавно, става им хубаво на всички. Разпуска. После рязко приема му е да направи така, че всички да станат сериозни, разбираш, това е дарба, не знам, талант. Отдава му се и е супер интересен, в смисъл, аз Кокъла имам голямо уважение към него, защото ми даде голям шанс, не само на мен, Кокъла е един от футболистите, които тук е момента да го кажа. Кокъла може би единственият футболист, който знам, че може да вземе футболист от тази окръжна, да го види на някаква контрола, просто да му хареса, разбираш, да види нещо в него, да го вземе от тази окръжна и да го вкара в А група и да играе, и да му дава шанс. Разбираш? Докато много, повечето треньори... Не цепи басмади, мек. Да, смисъл, и няма кой да му каже. Да, докато повечето треньори, примерно, рубуват на имена, гледа, чакай, ще взема това, защото е доказан. Ако не стане, нали, ще се крия зад футболиста, името на футболиста. Ето, пускаме еди кой си известен. Кой да пусна? Кой? Кой? Да. Като Кокъла взима някой момче, например, от В група и му дава шанс. И с много други. С моя приятел Станислав Маланов. Също нещо. Ние играхме контрола. Раковски бяхме. Играхме контрола. Даже тогава бяхме в В група. И играхме с Лок Плодив контрола в Раковски. И Маланов ги отрепа тогава. В смисъл игра много силно, то си личи. И Кокъла ни му пука. Взима го футболист, така направо след мача му каза, нали, идва и в Лок Плодив. И го взеха и в смисъл момчето направи много добра кариера. Стана закупта на България, стана първи с ЦСКА. Ако не беше Кокъла, кой ще му даде? Кой ще? Не, че нямаше, да. Но какви са шансовете? Това ми е апела към българските треньори да не залагат на изцяло на чужденци или на доказани имена. Защото някой може да има класно момче, някакъв талантлив там в търциките и чака някой да го види. Някой, който не се е отказал до последно. Да. Също да стана и с Георги Стефанов. Георги Стефанов. Също бяхме в Раковски, беше в В група и същия матч взе него и Станислав Малон в Лок Плодив. Еми това е. Трябва да поемат рискове. Еми да, абсолютно. Това е. И добре, отиваш Кокъла после ще става треньор на Лок Плодив. Имате в предвид? Да, тогава обади ми се. Аре, искаш ли да играеш в Лок Плодив? И аз тогава много щастлив, защото много исках да играя в Пловдивски отбор. Дали в Ботев, дали в Локо, много исках. И викам, да, естествено, разтрогвай си, вика там договора, нали? И разтрогнах с Локо София по взаимно съгласие и отидох. Обаче, какво стана тогава? Някакви пак ексцесии, някакви работи. Колко Динев беше президент на отбора. И феновете бяха против Колко Динев. Там, поради една или друга причина, имаше... да не спомнявам, да, както и да е. И не пускаха отбора, не искаха да играем за Лок Плодив. И даже тръгнахме за лагер в Банско, на подготовка. Те окупираха рейса и блъскаха по рейса и какво ли не. Не искаха. И се крихме там в гората един месец подготовка.
И съответно те феновете не спираха, нали, да протестират против Кокодинев. И една седмица преди да почнат официалните мачове, нали, когато трябваше да подписваме договори, Кокодинев фърли кърпата. Отказа се от отбора и даде акциите на феновете на клуба. И феновете на клуба след един-два дена освободиха Кокала и докараха Неделчо Матушев. И Костана, аз увиснах. От два стола един вид? От два стола долу легнал. Защото ти разтрогваш Слок София по твое съгласие. Да. Не ти изплащат заплати. Не, то не помня какво беше. Не съм толкова взаимно съгласен, какво да вземеш. А добре, за Лок София само да те върна. Да. Когато отиде в А-група, натоварванията, можеш ли да се справиш с тях? Защото ти до тогава си играл Б-група, нивото е по-високо, предполагам по-професионално, има повече натоварвания. Как ти се отразяха? Да, ми усеща се по-бърз, по-динамичен е футбола, със сигурност. По-бързо идват, аз особено даже колко му пускаши зад нападателя, там идват, като си идват, еба си майката това. Нямаш време да реагираш, да помислиш. Да. Ти, преди да идва топката, още като пътува топката към теб, ти вече трябва да си видял и да си взел решение. Дойде ти топката и да я настъпиш и тогава да го мислиш, ще те сгазат отзад. И това се усеща, динамиката. Но с времето, ако имаш, нали, желание да растеш, се адаптираш. А физически подготовки тежки ли бяха? Да, в началото, докато стигнеш до това ниво, при Кокала се бяваше много, в смисъл сериозна подготовка. Аз до тогава не бях правил такава подготовка. Имаш ли професионално, примерно, масажисти, възстановяващи, да ви дават продукти някакви за възстановяване? Има, двама масажисти имаше, в смисъл сериозна работа. Двама масажисти, двама домакини. Даваха се хранителни добавки, но аз една от грешките ми също, които искам да, нали, да отправя апел към моите футболисти, тогава се даваха някакви хранителни добавки. Това са, нали, аминокиселини, витамини и така нататък, които аз тогава от баща ми едно време викаха, на нас не даваха едно време хапчета, витамини, аз ги фърлях. И мен от тогава ми остана в главата и аз ги фърлях и аз. А това са, нали, примерно, ти си тренирал три пъти в подготвителен период. Как ще се възстанови този мускул? Само с храна и с лежание, с почивка. Няма как. Затова са тия хранителни добавки. Това не е химия, това не е дрога. Това са хранителни добавки. Все едно си изял още една пържола отгоре. И тогава ги фърлях. Уникална грешка. Сега супер много съжалявам. Има яд. И това е голяма грешка. И моите не го правете. Добре, Лок Пловдив, там не се случват нещата. Ти тогава как се чувстваш? Какво си казваш? Това ти е амбицията. Тогава, отделно, че имаше забавяне преди това в заплатите в Лок София няколко месеца и аз бях на квартира, съответно си плащах сам квартирата в Царско село и взимах заеми. Сеше се да може да си плата квартира, да такова, па после като взема една заплата ще върна и тем подобни. И вече бях много затълмозен психически, че нямах финансова... Нямах никакви пари. Да. Не финансово. Нямах никакви пари. Бях умрял от глад. И отделно от Лок София нищо не взех, нали, като разтрогнах по-взаимно. Оттам отивам в Лок Пловдив, Кокодинев, нали, се отказа от клуба. Изгониха Кокала, дойде Неделчо Матушев. Той не освободи след 2-3 дена. 12 човека, мисля, че не освободи. Докара се негови. И един месец тренирах, пак няма пари. Аз вече бях рухнал психически, до тук ми беше дошло. Просто бях много изморен от това, че нямам пари, разбираш? Бях отчаян. Отделно бях взел заеми някакви. Тогава бях взел един голф в Лок София. Бях взел един голф четворка и трябваше да върна едни пари и чаках. И те, нали, знаеш, тази седмица, другата седмица, петък, да. Чакай да мини мача, мислете за мача, понеделник банките не работят, някакви да. Такива. И аз вече толкова бях захабен, ти казвам, че не знаех какво да правя. Даже имах злата, подарени от майка ми, баща ми, от кръщенета, рождени. Те даже, ако гледат това, ще им стане. И ги продадох. Продадох си златата. В смисъл, давах ги на заложна къща, дадат ми някакви пари, преживявам, игра си в футбола, после взема друго от злато и да дам го в златарски магазин, дадат ми някакви пари, пак се издържам известно време. Разбираш? Психически как се справяш това? Бях много захабен, в смисъл не бях себе си, в смисъл футболист без
да има пари, да му са заплащани труда, той е захабен, той няма самочувствие, той не мисли само за футбол. Той главата му е как ще си оправи сметки, как ще плати това на... Не е същото. Уникална мъка. Много тежко. Бях много изморен и си разпродадах две шепи злато, човек. Само и само, за да игра в Агро. Да продължиш. Да игра не Агро, това е футбол да игра. Да. Разбираш? И тогава няма да забравя. Понеже, нали, отбора нямаше да стане с Локо Пловдив. И тогава бях в безизходица, а ми трябваха пари. Няма да забравя. Звънях на магазин за втора употреба дрехи. И ги питах за дали мога да си дам дрехи втора употреба и да ми дадат пари. За мога да се справя с ситуацията. Докъде стигат българските футболисти? И оттам те оставаха пак броени дни до началото на първенството. Всеки си е окомплектовал отбора, направили си. Аз съм сигурен, че ако имаше повече време, със сигурно ще си намеря отбор в Агро. Ти вече имаш визитка, да? Да, ами да, знаеха, ма, даже там в Беласица, Петрише, не помня къде бяха. Нещо се бяха обаждали за, на Локо София за мен. Имаше вариант, ако беше, имаше повече време, но нямаше време. И оттам Веско Великов, известен български треньор, беше в Дунав. Той беше в В група и ми вика, ела тук, нали? Аз вика, В група, къде е хубава В група? Той, нали, тогава ми обясняваше проекта, който осъществиха до Лига Европа, даже квалификации. И ми вика, ще влизаме в А група. И аз тогава викам, аз вече бях толкова изморен, викам, толкова ми говори. От В група ми говори за А група. И съответно не отидох. Отидох в Раковски, Б група. Но тогава парите вече от Цветан Василев бяха, нали, КТБ фалира тогава. И изцяло се издържаше от кмета на Раковски. И викам, айде, Краси Манов беше треньор, викам, ще игра всеки матч. 500 лева тогава ми обещаха. Значи, от Локо София, примерно, взимах 1800, отивам на 500. И да, нагаждаш се, какво да правиш? И отивам, само и само да играя Б група, да съм професионалист. Отидох, пак 4 месеца няма пари. Аз вече ти казвам, ето тук ми беше дошло. Кмета, ходихме там в общината, протести, не знам си какво, Коледа, Нова година идва, аз нямам един лев. Ти трябва да мислиш за футбол, па се разправиш футбол, аз вече ми беше паднал предето, ти казвам, и вече почнава ми се върти в главата да ходя в Америка на бригада, в смисъл да фърлям кот в Америка, да бачкам там нещо и да мога да вада пари. Бях просто изморен, разбираш, да нямам пари. На колко години си? Ми тогава 2015-та беше, не, 14-та беше това. На 24 години, 25. Да, в най-голямата сила. Аз бях в форма човек, в смисъл желание и рухнах. В смисъл, за мен това е едно от основните неща, дето искам да кажа, е, че за мен футболната кариера на един футболист не свърша, когато той спре да играе в футбол. Футболната кариера на един футболист спира, когато спре да мечтае и да се труди така, че ще излезе да играе в чужбина. Абсолютно. Мечтата трябва да държиш жива, винаги да не се отказваш. Да. Ти самия каза за книгата на Стоичков, че той дори е играл в заводските отбори и не е спирал да вярва, че спечели златната топка. Абсолютно. Значи Стоичков никога, каквото и да му се е случило, вярата му винаги е стояла силна. Да. Между другото, ти ми каза за една история, която показа много добре характера на Стоичков. Сподели я с зрителите. Да, ми, понеже баща ми, както да ви ти казах, нали, е бил най-добър приятел с Стоичков, играли са в един отбор, идвал е в нас като малък. Били са най-добри приятели. И още от първата история в живота ми, която помна, нали, от малък и ми се е запаметил в главата, още от 5-6 годиша ми е разказвал, е, че, нали, понеже баща ми също е бил голям талант. Той на 16 години играе в мъжки отбор на Марица, в Б група, титуляр. А тогава, примерно, Стоичков нали, го освобождава. Да, обявяват го за неперспективен. Лудост. Но както и да е. И съответно, нали, баща ми е голям талант, нали, бляскаво бъдеще му предсказват и почва вече, фаща по лошите пътища, цигари, алкохол и вече изпада в Б, В група, сешлес. Да. И вече приключва. А пък Стоичков, примерно, от друга страна, от ниското се изкачва по-нависокото. Заводските отбори, Харманли, ЦСКА. Барселона. Историята, която ми е разказал, че
Цено ми е подсказал, че това е един от начините, чрез които Стоичков е постигнал всичко. Това е, че едно време Батоги, треньора им, ги е карал да бягат около река Марица. И тогава, нали, той, Батоги, не е бягал с тях. Казва им, отивате до едно дърво, някаква ябълка, отивате всички, пипате дървото и се връщате обратно. И баща ми казваше, единственият човек от целия отбор, който ходеше до дървото, пипаше го и се връщаше обратно, беше Стоичков. Всички други, нали знаеш, скатават. Скатавани. Чакат го да се върне и се прибират. Да, да, пипнахме дървото. Не може да излъжеш себе си. И това е много важно. Много, много хора са така. И съм слушал много големи футболисти, които казват, че във всяка една тренировка, те са на 100%, защото когато излезе мача, те винаги са на 100%. Не може ти да си на 60% и знаеш дойде мача и да включиш на 100%, защото не си подготвен. Да, точно така. Това е много... Тая история ми се е запаметила в мозъка и това е уникален пример за младите. В смисъл, дали е случайност? Според мен, случайни работи няма. От всички други, никой не е станал футболист. Дори баща ми, дето до днешен, аз съм присъствал как минава човек и казва, примерно, то беше добър колко Стоичков. Даже казват по-добър от Стоичков. Но той не стана, а Стоичков стана. Разбираш? Значи, е в мисленето. До тук стигаме до самочувствие и работа винаги на 100%. Самочувствие, увереност, вяра, силна вяра и уникален труд. Стоичков отишъл и е пипнал дървото. Всички други скатават. И после значи, е пипнал златната топка. За да станеш, за да успееш, готов ли си да извървиш допълнителния километър? Абсолютно. За това става въпрос. Абсолютно трябва. Всеки, който иска да се докосне до върхове, да не се скатава и да си вярва. Да. И така. После си минавал през редица други отбори, почваш да... То, като не мислиш и за футбол, като имаш проблеми извън футбола, почваш да вървиш към по-отбори с по-нисък ранг. Да, аз тогава вече беше ключово, защото това без пари, че е супер много ме измори. Аз просто се чуих как да си набава някакви пари, разбираш. И тогава нямах контузии, между другото. В интерес на истината нямах, освен това връзките в юношите, като бях. Нямах контузии, обаче спрях да вярвам все едно в мечтата и това безпаричие е супер много ме измори. И съответно почнах да тренирам колкото не ми плащате и аз давам толкова от себе си в тренировката. Да. Сеше се. Това е масово. Така е. Масово. Няма заплата, за какво да тренирам 100%? Това го правят и се случва. Аз съм го виждал постоянно. И минах на този менталитет. Почнах спрях да мисля за това, че ще игра. Допреди това, примерно, съм си мислил, че игра в чужбина, ще направя кариера. Да. После вече викам, тренирам колкото да не я бачкам 8 часа в някой завод. Разбираш? Да. И съответно ти вече си приключил. Абсолютно. Оттам отирах в Америка 6 месеца. Заминах в Америка, имах приятели, исках да оставам там, защото да изкарам някакви пари. И там половин година не бях пипал топка. Половин година. Там в Америка надебелях. То там, който иди, почти това се случва. То вече и тук е така. Да, както с нашия приятел, добре го знаеш. Да, и 6 месеца не бях тренирал нищо и се върнах. Върнах се поради други причини. И почнах да тренирам пак в Марица, в В група. Бях надебелял, отслабнах, нали. Но после вече, заради това, дето съм бездействал 6 месеца, заради това, че съм се хранил неправилно, почнах да разтягам. Ето кога отзад, постоянно. Постоянно. Yeah. Само да дръпна малко повече рязко и късах веднага. И вече почнах да играя по... после Кокъл беше станал треньор на Панагюрище в Б група и пак отидох при него. Но вече аз не бях това, което... Да, вече бях се поснал от хорото. Да. Yeah. За съжаление. И вече почнах да обикалям В групите. Тук в околията ги обиколих всички отбори по В група и съответно се прехвърлих към фризьорството като нещо по-стабилно. Да, в един момент човек трябва да разбере, че няма да стане. Аз разбрах още в юноши старше, че няма да стане. Предпочитах да не си губа времето в по-долни групи. Да. И да се насочиш към нещо друго. Абсолютно, няма смисъл да си губиш времето. Времето е по-ценно от парите в днешно време. Пари може да спечелиш, да загубиш и пак да спечелиш, но времето не се връща никога. Така че
като виждаш, че не става, в смисъл ни те иска, както се казва, почваш да мислиш и да напълниш за нещо друго. Да. И аз мисля, че едно от нещата, заради които не станах футболист и не изявих качествата, които имах на това ниво, което трябваше, ма чака нещо по-хубаво, в смисъл нещо, което мога да предам. Абсолютно. Това интервю, аз не вярвам в случайности, със сигурност ще помогне на много-много български футболисти, млади, изгряващи. Надявам се. Абсолютно. И тук е моя апел към хората, които ни гледат. Разпространявайте тези видеа, да стигат до повече хора. Абонирайте се за канала, коментирайте, харесвайте видеата, защото така помагате на YouTube алгоритъма да разпространява видеото и да достига до повече хора. Повече родители, млади спортисти могат да видят и да си извадят много важни поуки, за да успеят в спорт. А това е целта на нашия подкаст, да помогнем на всички български спортисти да достигнат най-високото ниво, да нямат граница на мечтите си и с много работа, с много труд, избягвайки такива грешки, които други хора са правили, да успеят да стигнат върховете. Защото най-голямата мъдрост е ако можеш да се учиш от грешките на другите, да не ги правиш. Точно така. Добър апел, приятелю. Така е. Точно така. Добре. За това става въпрос. Имаше интересна ситуация, когато сега гледам снимката с калеврите. Да. Хубави найкове. Си ми казал, разкажи как ги обу, защото е много интересна историята. Това, между другото, са единствените калеври, които са първи клас. Защото, нали, има първи клас, втори клас, в смисъл по-евтини, по-скъпи. Да. Това е... Валери Божинов тренираше с нас. Голям човек, голяма личност за мен. Познавам го лично. Тренираше тогава в Фолк София с нас около 4-5 месеца. Поддържаше форма просто, защото тогава, нали, беше в спортник Лисабон и не тренираше с тях. И бяхме заедно всеки ден. И тогава той беше представител на Мизум. В смисъл беше рекламно лице и му носиха цели сакове с калеври. И аз тогава както ти обяснявах, нямах пари. И ма виждаше, че съм скъсан. И викам, Божинка, дай някакви калеври, майна. Дай тук, викам, няма с кого да игра. И извади един чифт обувки. Много интересна история, между другото. Извади един чифт обувки, даде ми ги и аз ги слагам, обаче то се вижда, че не мисто си е добре, че са големи. Да. Той вика, добре ли си? И аз викам, да, много са добре. Идеални. Точно. И както и да е, два дена тренирах с тях и Маркиниус тогава. Един от най-известните чужденци в България. За такива чужденци съм съгласен. Да. Доказано име, той е даже рекордьор. Националният отбор игра. Фолк София беше голмайстор, не знам колко сезона. Може би един от най-класните със сигурност, с които съм играл. Уникална магия. Уникален футболист и неговото мислене е точно това, за което говорим. Той просто съм го виждал преди матч как се настройва. Сено знаеш, че той знае, че е класа и ще вкара. Разбираш, така се държи преди матча. Вярата. Да. И съответно излиза и вкарва. Както и да е. Тия калеври нали, ми бяха големи. И Маркинус ги вижда. И вика, те сте големи, нали, дай ги на мен, нали. И аз викам, добре, и Божинката вика, дай му ги, няма нищо, аз ще взема други. И на другия ден или по-другия ден имаше един футболист, беше дал на Евертон Джулио Том калеври. Нали, така да ги, ако иска някой да ги купи. И ги беше показал в събликаването и вика, тия калеври се продават, нали. И Божинката вика, ай, мери ги. И аз тогава викам, добре, и ги слагам, так. Точно. И изкара, нали, пари, плати ги вместо мен, да. И ми направи подарък. Няма да го забравя никога това. Това са тия калеври. Да, точно тия калеври. И това ми е най-пресният спомен с Божинов. Уникален човек, много добряк. Това предполагам вече всеки го знае, защото се усеща. Това е енергия, това няма как да се пристроиш. На всеки би помогнал, мой да ни те познава, ще излезнеш, ще му кажеш нещо и ще заговори, все едно се познавате винаги. А неговата история колко е... Направо интересна. Да, със сигурност. И от него ще има какво да научат. Със сигурност. Много добър човек и призовавам да има повече такива, като него. Пример. Абсолютно. Добре.
българския футбол вчера не си гледал мача на откриването на колежа. Защо? Иначе не гледах, защото още предния мач на Ботев бях много разочарован. Като видях, че няма нито един българин, това за мен е катастрофа. Това е дъното. Значи аз, ако съм фен, ще идва, ще скандирам, примерно ще пея някакви песни. Те въобще вътре не знаят за какво става въпрос, какво пея. На английски ли трябва да ги пея? На как? Абсолютно е така. Това е безобразие. И поради тази причина не гледах. Мисля, все едно съм обиден, разбираш? Много съм разочарован. Толкова ли да няма български таланти или момчета? Значи те спечелиха купата с български момчета, сега са на 10-то място, примерно, и пускат само чужденци. Какъв е смисъл? Ти с юнишите може да станеш 10-ти. Знам ли? Абсолютно е така. Какво правим? Аз бях на матча, гледах го. Доста хора няма да отидат пак да гледат такъв футбол и да... Според мен повечето, нали кажа, почти всички отидаха заради атмосферата, заради стадиона. Но не отидаха специално за отбора. Абсолютно. Което е... Това е много тъжно. Много тъжно. Едно от най-тъжните неща на българския футбол в момента. И това трябва да се промени. Но трябва да се работи с нашите, българските момчета. И мисля, че това е основното. Трябва още от ранна възраст да се почне. Не, вече те са на 17-18 години и чак тогава почва да се работи по-професионално с тях. Те вече са взели някакъв менталитет, изградили са някакъв характер, някаква дисциплина, която не е на ниво, примерно, и няма как да го промениш. Трябва да се почне от корена, от най-низкото, още като са деца, да почне да се работи, за да може да имаме повече българи. То дори на жените им прави впечатление, че има само чужденци, дет не разбират. Абсолютно така. За какво да говорим? Добре, кое е съвет, който ти би дал тогава на младите спортисти? Най-важният съвет? Най-важният съвет, който бих могъл да дам е да вярват в мечтите си и да решат стриктно какво искат да правят в живота си. Ако ти мечтата ти е да станеш футболист, трябва да си изцяло даден на това нещо. Няма фитнеси, няма жени, няма нищо. Разбираш ли? Няма неща, които да те разконцентрират. Социални мрежи и така нататък. Няма как да си, примерно, и плейбой, и класен известен футболист. Няма как да имаш красиво, грамадно тяло, нали, естетично, като тия в Инстаграм, и да ти отползва за футбола. Разбираш ли? Абсолютно. Съответно, ти трябва да съставиш план, с какво искаш да се занимаваш, и да гониш конкретно единствено и само това. Ако искаш да си футболист, трябва да мислиш само за футбол. Как да се храниш, кога да лягаш, кога да ставаш, колко да почиваш, колко да тренираш, как да тренираш. Защото един от големите проблеми, според мен, на българския футбол също е, че ако има, примерно, някой момче, който иска да тренира допълнително, освен тренировката, няма, нали, и ходи във фитнес. Аз съм го правил това нещо, тази грешка. Отива във фитнеса и той почва да помпи като Рони Колман. Той въобще не знае за какво става въпрос. Той ми помпи някакви тежки штанги, дето това единствено може да те забави. Една от грешките, които аз съм правил, и затова го казвам. Трябва да има, според мен, изцяло специалисти, които да правят упражнения за еластичност, за експлозивност и това, което отиваш във фитнеса, да ти отползва за футбола, а не да ходиш и да си мислиш, че тренираш допълнително във фитнеса, пък ти да се забавиш и да ставаш тромав и да ми се обръщаш като четворката на колелото. Да си вредиш. И си вредиш, всъщност. Разбираш? Абсолютно. Но трябва да има специалист. Да вземем пример, американския футбол, ръгбито. Те ония са е такива, обаче са супер пъргави. Те са като стрели. Резки, експлозивни. Ама те знаят какво правят, какво тренират. Ние нямаме. Отиваш във фитнеса и сам преценяш какво да помпиш, какво да правиш. Това според мен също трябва да се обърне внимание. Да има специалисти точно в тази своя сфера. А добре, ти тогава, това е съвет, който ти даваш. А на теб, през цялата ти кариера, сещаш ли са, имал ли някой, който в събликалнята биш футболист голям или някой, който да те, примерно, да ти дръпне, да ти каже това прави така, това не прави така. Давал ли ти е съвет някой? Да, имаш. Той е в момента изпълнителен директор на Септември София. Известно име. Кристиан Добрев се казва. Виждаше много качества в мен и ми викаше, спирай с това фитнес, бе. Какво правиш фитнес? Аз исках хода да тренирам, разбираш, но аз не знам какво правя. Да. Аз помпам някакви гири-мири, някакви штанги, клекове, ще правя тяло за жени.
И ми викаше, спирай с това фитнес, спирай. Аз ако имах твоята техника, ще да играя в топ отборите на Европа. Така ми викаше. Даже тогава си спомня много добре, той като приключи с футбола и лично ме извика, искаше да ми даде аз да игра с неговия номер. А той е играл много години, цялата му кариера е минала в Локсов и каза, искам ти, специално ти да играеш с моя номер. Защото виждаш качество, но това също ми попречи. Станах тромав, бавен, не става така. Избираш. Ето сега, който слуша няма да прави тази грешка. Да слушат и да шерват. Абсолютно шервайте. Добре, един съвет за тези, които правят крачката от юношески към мъжки футбол. Да, защото в България това гледам, че много хора стигат юноши, така таланти са, или не им се дава шанс, или те не могат да го хванат точно в тази граница. Юноши мъжки футбол. Да. Ми, това, което мога да им кажа е, че ако ти примерно си още в юношите и мислиш за това, примерно, само да стигнеш до мъжкия футбол и да изиграеш примерно 20-50 мача. Ако ти мислиш само за това как да изиграеш 50 мача в А група, ти ще изиграеш точно 50 или по-малко. Затова бих казал на младите, цели са в луната, а ако не успееш, поне да си сред звездите. Абсолютно. Така че поставяй си високи цели. Мисли за това да идиш да играеш чужбина, да направиш пари. Да направиш пари, които да ти останат след футбола, да ги инвестираш и ти да си почиваш. Пак се връщаме на Стоичков. Той е мислил, че ще спечели златната топка. Колко налудничево е било това в очите на другите. Всички са му казали, то луд, то как така? Обаче... Викали са, двойка джия. Така са вика. Всяко викат. Добре. Така е. Преди да приемем към финалните близ въпроси, да ти питам, имаш ли нещо, което трябваше да кажем днес, но не казахме. Сещаш ли се? Ми на този етап не мога да сета така, както ме питаш, ама... Не, мисля, че казахме доста полезни неща за моите футболисти. Като цяло това не мисля, че е нещо конкретно и цяло само за футбола или за спортист. Това, което говорим за работната етика, за вярата, за позитивното мислене, да си уверен, да вярваш. Аз вярвам в Бог. Както ти знаеш, вярвам супер много и това ми помага. Сега, ако ти, примерно, си като Златан Ибрахимович, примерно, имаш уникална увереност в себе си, да, окей, но лично на мен това не ми помага. Аз вярвам, че Господ е горе, гледа и ми помага, и го знам. И това ми помага повече, отколкото да имам толкова увереност в себе си, че никога да не ме напуска. Разбираш? А това е ключово, увереността и вярата. Да вземем примерно мен, любимия ми футболист, ако ме питаш кой е. Да, имам такъв въпрос. Да. Сменял съм много през годините различни етапи, но последно бих се спрял на Неймар. Ще ме питаш що. Спирам се на Неймар, защото той има една увереност, едно излъчване, дето привлича. Разбираш? Ти искаш да си като него. Не само, гледаме клипчета в Инстаграм и извън терена. Той излъчва уникално самочувствие. Знае, че е класа. Разбираш? И това му помага във футбола. Аз съм сигурен, че Неймар, той ми е любимия футболист, защото знам, че от Барса може да иде в Реал и ще играе по същия начин, както е играл и в Барса. От ПСЖ ще иде в Лион, ще го плюят и ще играе по същия начин. Разбираш? Защото има увереност. Знае, уверен в качеството и способностите си и си вярва. Разбираш? Бапе. Също. 16 дуспи изпълнява световното и ги вкарва. Не знам аз колко просто трябва да бие. Няма как да си такъв играч на такова ниво и да нямаш всички тези неща, които да, но има и примерно други футболисти, които примерно не могат да разгърнат потенциала си. Да вземем, например, примерно Еден Азар, отива в Реал Мадрид. Не е също. Нещо става. Да. Значи има го и това. Затова ти казвам, че за мен любимият футболист, човек, който най-много харесвам като футболист, е Неймар, заради увереността. Защото аз искам да съм като него. Не е лесно, но е просто. Добре, тогава си го зачерквам този въпрос за футболния ти идвол. Малко близо въпроси като за финал, да изстреляме. Добре, любим спорт след футбола? Тенис. На маса или на корт? На корт. Що? Аз се питам сам. Добре. Защото е индивидуален спорт. Зависи изцяло от теб.
Зависи от това дали можеш или не можеш. Абсолютно. Не чакаш треньора да те пусне, помощник треньора и тем подобни, и тем подобни. Или можеш, или не можеш. Ако не можеш, се сърдиш на себе си. Затова харесвам тениса и отделно не е контактен спорт. Това също много ми допада. Грациозен е. Не е контактен, защото съм целия потрошен. Да. Аз една от причините, поради които дойдох тук, в твоето прекрасно предаване, е, че виждам, че всякакви хора се изказват по тема футбол. Да, не съм бил някаква звезда, но целият ми живот до сега е минал в футбола. Имам 16 операции по мен от футбола и мисля, че имам право да си изкажа мнението, това, което мисля. Абсолютно. Имам двете ми колена са оперирани, ръката ми е чупана, целия съм и това е от любовта ми към футбола. И затова съм тук. Но тениса ми харесва. Добре. Кое е по-удовлетворяващо? Да минеш някой с финт или да отнемеш топката с перфектен шпагат? За мен първото. Добре. Красива загуба или грозна победа? Ами, зависи от важността на мача. Добре. Гол или асистенция? Ми, за мен асистенция, ама препоръчвам на всички футболисти гол. Във вестника пише гол майстора. Верно не е. Пише кой е подал. Верно е това. Съотборен се ще се радва, че казва, това да, беше страхотен футболист, толкова беше класа, обаче вестник ще продаде толкова е. Много малко хора забелязват асистенцията, а да не говорим за пас преди асистенцията. Също някой път е решаващ. Да, абсолютно. Добре, кое е по, според теб, унизително? Да направиш кръчова на някой или да прехвърлиш топката над главата? Над главата. Правил съм го. Да. И треньора тогава викше, имахме във В-група, играехме и връщаше видеото 100 пъти. Цял разбор само за видеото. И вика, такова нещо не съм виждал. Между другото, ако искате да видите някои от финтовете, за които говорим, напишете в YouTube Антонио Цанков. И ще видите. Качеството е малко лошо, но сигурно ще видите вълшебни отигравания. Благодаря ти, приятелю, но аз мисля, че пак отправям апел към младите и не само, че не е важно какво си правил преди. Да, естествено, може би е важно, ако си Стоичков, Бербатов, сега да ни изреждам. Трябва да си Христо Ботев или Васил Левски, примерно. Важно е всяко правиш. Ся. Да. С какво допринасяш в момента? И ти допринасяш. Не може да се лежи на стари лаври, разбираш ли? Добре. Коя е най-голямата ти слабост на терена, като футболни качества? Ами, изморявах се бързо и не играех в защита. Ама, защо се изморявал бързо? Еми, не знам. Такъв ми, може би, защото... Между другото, ето, пак нещо ми идва в акъла друго да обясня. Примерно Станислав Маланов, известно българско име в футбола. Ние с него играехме в Раковски. Той тогава беше много мощен, едър, разреш. И сега, примерно, е така. Да. Изчистен, разреш. Тогава той също се изморяваше много. Сега, на изследванията той е най-добър в резултатите, а може би един от най-старите в Марица, професионален футбол. И го питат, някой го е питал, казвам, абе, нали, защо тогава, нали, сега е голмайстор в Марица, тогава не вкараше гол. И го питат, защо тогава, нали, не беше голмайстор, изморяваш се бързо сега. И той казва, защото не бях професионалист. Не се храних правилно, не спазвах хранителни режими и не правих нещата, които трябва. Сега е на други килограми и не се изморява. Може би е това една от причините, че тогава бях по-едър. Да. Може би е това. Затова съм се изморял. Добре. От Меси и Кристиано Роналдо? Ами, тук паща фърва в тъча, между другото. И ще кажеш толкова му става. По принцип уважавам всички футболни легенди, но за мен има една легенда, на която аз, в смисъл, живея с него. Mm-hmm. Майкъл Джордан. И това за мен е най-големият пример. Това е примера за абсолютно всеки един човек спортист. И не само, който трябва да гледа. Има един сериал, между другото, препоръчвам ти на теб да го гледаш. Сериала за Майкъл Джордан и Чикаго Булс. Last Dance.
сказва, 10 епизода. Наблюдава е стриктно Майкъл Джордан, човек. Казвам ти, за мен това е олицетворение, това трябва да го има в учебниците. Как трябва да се настройваш, за да си мотивиран постоянно. Разреш? Него, примерно, са го някой като минил и поздрави неговите приятели от друг отбор, треньор. Има такава случка и той я разказва. Минава треньор и не го поздравява. А той вече е Майкъл Джордан. Да. Той автоматично почва да мисли за това нещо. Как ще натрие носа на този човек и една година мисли постоянно за това нещо. И излиза след това срещу този треньор и ги унижава. И мозъка му е работил постоянно, постоянно и постоянно така. Разбираш? Затова Майкъл Джордан. Добре. И финалният въпрос е Боби Михайлов или Димитър Бербатов за... Това е най-интересният въпрос. Не знам, в смисъл, всъщност знам много добре, но аз в България малко така стоят нещата, че възлагаме големи надежди и някой като дойде с магическа пръчка, като Хари Потър, ще промени всичко. Аз симпатизирам страшно много на Бербатов и на, нали, неговия антураж. Ясно е, вече Боби Михайлов и Лечков и така нататък имаха своя шанс, даже много шансове, прекалено много. Аз мисля, че трябва да се дава път на нови хора, но хората ни трябва да очакват, че той ще дойде и ще промени нещо веднага. Според мен, за да има промяна в българския футбол и да тръгне нагоре, а може, виждаме Грузия и така нататък, някакви страни от нашия ранг, примерно, дето върват рязко нагоре, за да има промяна, той трябва да стои колкото е стоял Боби Михайлов. Поне. Трябва да стои още 12-13 години. Той. И тогава ще се види разлика. Убеден съм. На 100%. Аз обаче си мисля за нещо, което щях да те питам. Не знам дали искаш да говориш за това. За уредените мачове в А-група и в българския футбол. Всички знаем, че се уреждат мачове. Така ли е или не е така? Уреждат ли се или не се уреждат? Пото и да кажа, ние сме някакви пионки тук. И ще ти кажа, питай ме някой друг въпрос. Добре. Благодаря за гостуването. И аз. Благодаря, беше ми приятно. Отново ви призовавам да се абонирате за Спорткаст. Виждате какви гости ви показваме. Виждате, че се стараем да помагаме на моите спортисти. Абонирайте се за канала, коментирайте, дайте и вашето мнение. За нас е важно да го разберем. И харесайте видеята. Довиждане. Искам да изкажа благодарности към нашите партньори от WebexBG, които развиват канала ни, като предоставят студия, техника и реклама за предаването. WebexBG е дигитална агенция с голям опит в сферата на интернет рекламата и онлайн маркетинга, като разполага с топ специалисти от цял свят. Ако имате онлайн бизнес или идея за такъв, това са хората, към които да се обърнете. Сред многото услуги, които предлагат, има безплатни консултации и семинари относно онлайн маркетинга. WebexBG е дигиталната агенция с най-голямо портфолио от онлайн бизнес услуги в България. Разгледайте техния сайт на WebexBG.